Здравейте, аз съм Пламен, сервизен инженер в Рено, с поредния онлайн урок за купуване на автомобил втора употреба. Не случайно ни виждате в тази позиция. От това положение е най-удобно да бъде оценено състоянието на автомобила по отношение на корозия, побитости и други интервенции. Така че, моя съвет е при покупка използвайте възможност да вдигнете автомобила на крик или на естакада. Ако това не е възможно, клекнете до автомобила, легнете дори ако трябва отстрани, огледайте праговете, огледайте роговете, лонжероните, дъното на автомобила. Никъде не трябва да има побитости, дръскотини и още повече ръжда. Всяко едно от тези неща е свидетелство за бурното минало на този автомобил, което е всичко друго, но не е гаранция за безпроблемно бъдеще. Така че бъдете внимателни, настоявайте за такъв оглед. Много малко собственици на автомобили или бъдещи собственици автомобили знаят какво означават тези малки цифри. А те носят много важна информация за общото здраве на гумата. В нашия случай това показва, че тази гума е произведена 23-та седмица на 2010 година. Имайте в предвид, че гума по-стара от 5 години не се препоръчва, независимо от нейното външно състояние и състояние на протектора. Просто каучука старее, тази гума е потенциално опасна. Друго нещо, на което ви съветвам да обърнете внимание, което може да даде индикация за цялостната експлоатация и състояние на автомобила, това е състоянието на протектора. Разбира се, всеки гледа и знае, че колкото по-дълбоки са грайферите, толкова гумата е по-добро състояние. Но, ако централната част на гумата е износена повече от страничната част, това означава, че гумата е карана препомпана. Тоест, собственика не е бил от най-внимателните и не е следял за състоянието. Обратното, ако средната част на гумата, профила е достатъчно запазен, но в краищата е много силно износен, това е индикация, че гумата е карана мека. Също лош показател, тъй като се повишава вътрешното триене и се съкращава чувствително живота. Разбира се, всеки знае за неравномерното износване в лявата и в дясната част на гумата, но искам да обърна внимание на още един детайл, на който малко хора обръщат внимание. Наличието на петна, неравномерно разположени по гумата, означава, че тази гума е монтирана на окачване с неизправен амортисьор. Тоест, при неизправни амортисьори и при спиране се получават петна по самия протектор на гумата. Разбира се, може да огледате и за наличието на такива дребни на пръв поглед детайли, като този малък рапид попаднал в гумата, който при изваждането си ще доведе до нейното спадане. Ако не искате да ремонтирате гуми в най-неподходящия за вас момент, Renault Occasion, автомобили с доказано минало и гарантирано бъдеще.